Здравейте, ученици! Днешният видеоурок по история и цивилизации е за основаването на Рим. Започваме нова глава от учебника по история и цивилизации за 5 клас на издателство Просвета. И така, през 8 век преди новата ера в областта Лациум на Апенинският полуостров бил основан Рим. Възникнал като малко селище на няколко хълма и за няколко века той се превърнал в огромна империя. Това е Римската империя. Първа точка. Земята на римляните. Планинската верига Апенини пресича от север на юг полуострова, който още древните елини нарекли Италия. Склоновете на планината се спускат към плодородни низини. От север полуостровът е естествено защитен от трудно проходимите Алпи. По западният му бряг има удобни за корабоплаване заливи. Всичко това, заедно с мекия климат, направило полуострова предпочитан за обитаване от най-дълбока древност. Ще мръднем малко страничките. Така, през второто до първото хилядолетие преди новата ера, Апенинският полуостров бил населен от различни народи. Етруските заемали северна и част от централна Италия. Елините основали колонии в южната част. В плодородната област Лациум в централна Италия, през която тече река Тибър, живеели латините. Рим бил основан на място, което му давало много предимства. Бил близо до морския бряг, откъдето стоките били превозвани по плавателния Тибър. Мястото осигурявало контрол на пътищата и търговията между Северна и Южна Италия. Седемте хълма, на които бил разположен, защитавали жителите от нашественици. Освен това, се издигали над нездравословните блата. Добре. Следваща точка – началото на Рим. Легендата разказва, че основател на римската държава бил троянецът Еней. След падането на Троя, той се заселил с оцелелите в Лациум, съюзил се с латините и станал техен цар. 3 века по-късно един от потомците на Еней свалил брат си от престола, а дъщеря му направил жрица, за да няма потомство. Но богът на войната Марс я обикнал и тя родила близнаци – Ромул и Рем. Злият цар заповядал децата да бъдат хвърлени в река Тибър. Оцелели по чудо, те били спасени от една вълчица, която ги нахранила. Като пораснали, близнаците върнали дядо си на трона и основали свой град на мястото, където били намерени. Според легендата, това станало през 753 година преди новата ера. В борбата за власт Ромул убил Рем и дал името си на новооснования град. Така, това е за легендата за вълчите близнаци. И трета точка – Рим през царския период. Да видим сега. Ромул положил основите на римската държава. В следващите векове царят бил избиран след допитване до боговете. Той имал върховната военна, съдебна, законодателна и жреческа власт. До 6 век преди новата ера 7 царе управлявали Рим. Последните 3 били етруски. Те благоустроили Рим и го превърнали в град. Споменах ли играта Цезар? Играта Цезар, много готина игра. Тя е менеджер на строение на град. Строите улички, къщички, градчета, фонтани, занаятчийски дюкянчета и всякакви такива неща, за да преуспее града.
Така е. И докъде бях стигнал до някакъв град. Така. Били построени отводнителни и отходни канали. Храмове, крепостни стени и централен площад форум. Не е агора, като при другите. В края на царския период била проведена реформа, според която гражданите били разделени на групи. Задълженията на всяка от тях се определяли от имуществото, а не от произхода им. Най-богатите имали най-големи отговорности и трябвало да плащат най-много. Брей! А тяхното мнение имало най-голямо значение за обществения живот. През 509 година преди новата ера, римляните изгонили царя и премахнали едноличната власт. И да обобщим, според преданията, Ромул и Рем основали Рим през 753 година преди новата ера на мястото, което давало на града сигурност и предимства. През 509 година преди новата ера едноличната власт на царя била премахната. И сега да разгледаме картинките, като първо ще започнем това. Това е от легендата. Капитолийската вълчица, бронзова скулптура от началото на 5 век преди новата ера. Превърнала се в символ на Рим. Това е вълчицата, която отгледала Ромул и Рем. Според легендата. Сетих се за американската легенда, където имаше едно отгледано от маймуни. Тарзан. Точно така. Така, следващата картинка е една карта. И това е Апенинският полуостров през 8 век преди новата ера. Планини и равнини. Така, ето виждаме племената долу-горе, къде са били. Етруси и латини. Сардиния. И елини. Като това е днешна Италия. Под формата на бутушчи. Така, и да отидем сега на втора страничка и да разгледаме картинка 4. Форумът в Рим. Реконструкция. Така, и един документ. Предания за основаването на Рим. Нека да го прочета този документ. Ромул и Рем пожелали да основат града на място, където били подхвърлени и възпитани. Понеже били близнаци, никой от тях нямал първенство по раждане. Затова решили да поискат знамение от боговете. Ромул избрал хълма Палатин, а Рем хълма Авентин. Знамението 6 птици се явило най-напред на Рем. То било вече възвестено, когато Ромул се явил двойно повече птици. Явили са. Започнал спор и в суматохата Рем бил убит. Very convenient. По-известно е обаче преданието, че на 21 април 753 година преди новата ера Ромул очертал с бразда бъдещите граници на града. Рем с насмешка прескочил браздата. Разгневен, Ромул го убил с думите: така ще погине всеки, който прекрачи моите стени. И това е от основаването на града. Тит Ливий, 1 век преди новата ера. Така. Децата на историята. Етруското наследство. Информация за етруските получаваме от археолозите. Етрусите. Защото писмеността им още не е разчетена. Така де. Те разкриват богата цивилизация, от която римляните заимствали редица неща. Като тях те гледали за волята на боговете по полета на птиците или организирали военни игри. Римляните наследили от етрусите също червената мантия и червените бутуши на военачалника и архитектура на римския храм. От етрусите произлиза и длъжността на ликтора, който придружавал царя, когато носил снопове пръчки
с вмъкнати в тях брадви, символ на властта му и правото да наказва. Добре. И това е урокът за днес. До следващия урок.